Здравейте! Аз съм Ирена Христова, а вие сте с YouTube канала на Билкови тинктури BG. Това, за което ще си говорим днес, се отнася специално за нас, жените. Билката, с която ще ви запознаем, има доста интересна история. Познато още от древна Гърция, това растение със сигурност ще заинтригува вниманието ви. Затова останете с нас до края. Бял равнец. И за жени, и за мъже. От една страна, белият равнец е наричан мъжка билка, защото в миналото е бил използван от войниците за спиране на кръвоизливи и като болко успокояващо, а от друга страна е наричан женска билка, заради изразено положителното му въздействие при маточни кръвотечения, менструална болка, менопауза и много други. Освен това, тази билка се слави със силното си имуностимулиращо и антибактериално действие. История на билката. Всъщност, белия равнец произлиза от Европа, но постепенно е започнал да се отглежда и в Северна Америка. Наименованието идва от митичния герой Ахил, който бил най-смелият и най-силният от всички гърци, които участвали в Троянската война. Митовете разказват, че той използвал именно бял равнец за себе си и своите войници с цел укрепване на здравето и придобиване на повече сила. Другата част от ботаническото му наименование пък означава този, който идва от 1000 листа и е свързано с многобройните фини и перести листенца на самото растение. Поради тази причина много често то бива наричано и хилядолистен равнец. Белият равнец също така е бил използван от гърците още преди 3000 години за лекуване на леки външни рани. От цветчетата и листенцата му те правили чай за общо укрепване на тялото, а пресните листчета използвали за спиране на кървене, лекуване на стомашни проблеми, температура, намаляване на менструалното кървене и болки, както и за по-добра циркулация. Още една много известна употреба на листата от бял равнец по това време е била свързана с облегчаване на зъбобол. В китайската медицина белият равнец пък е много ефективно естествено средство за облегчаване на проблеми с бъбреците, далака и черния дроб. Дори до ден днешен китайците използват извлек от тази билка за общо тонизиране на организма и увеличаване на енергията. Множество съвременни изследвания потвърждават способностите на белия равнец да дезинфекцира и намалява кръвотечението при различен вид наранявания. Специалистите по природна медицина са на мнение, че тази билка е най-подходяща и за подобряване на циркулацията в матката, менструалния цикъл и намаляване на маточните спазми. Белият равнец е многогодишно и тревисто растение с тънко хоризонтално, разклонено пълзящо коренище. Използваемите части на билката включват облистените цветоносни стъбла и цветните му кошнички, които се събират за обработка. Състав на билката. Като химичен състав, равнецът съдържа главно етерични масла, от които 0,25% по време на цъфтеж. Главната им съставка е хамазолен. Кога и как расте? Белият равнец е сухоустойчива и студоустойчива билка, която вирее в равнинните, полупланинските и планински райони и може да издържи на температури до минус 30 градуса. Той не е взискателен към почвената и въздушна влага, а така също и към хранителните вещества в земната маса, но все пак предпочита лека и богата на хумус почва. Растението живее по-дълго на бедни и варовити почви, не се влияе от засенчване и не изисква обилно наторяване. Експлоатацията на растенията всъщност започва от втората година, понеже през първата година на разсаждането те не цъфтят. С богатата си биография като билка, използвана в медицината още от древността, белият равнец се нарежда на едно от челните места по полезност. Може би за това и растението е известно още като избавление от всички беди, заради вярата в магическите му способности, че може да помага дори там, където няма надежда за изцеление. Все пак, употребата му трябва да бъде внимателно преценена и дозирана, след консултация със здравен консултант и спазване на всички предписания за безопасност. За щастие, в наши дни не е нужно да отглеждаме бял равнец в градината си, за да се възползваме от многобройните му лечебни свойства, защото той е лесно достъпен по аптеки, биомагазини и онлайн. Приложение.
Заради своето силно антисептично действие, белият равнец е в състояние да унищожи разнородни бактерии и вируси. Той може да подобри храносмилането, намалявайки опасността от образуване на камъни в жлъчката. Помага за секреция на ензими и стомашен сок, което от своя страна ще повиши апетита и ще подобри храносмилането. Той е още и силен деконгестант, защото намалява запушването на носа и помага при силна хрема. Може да омекоти кашицата, да потисне инфекции на синусите и да намали секрецията на храчките. Билката е полезна и при облегчаване на различни алергии, защото намалява секретирането от носа и очите, причинени от наличието на плесени, прах и прочие. Предизвиква изпотяване при настинка или грипна инфекция. Има успокояващо действие върху кожа с екземи. Може да бъде от голяма полза дори и при лечение на артрит, защото има силно противовъзпалително влияние. Билката се прилага и върху кожата, за да спре кървенето на хемороиди, рани и други. Билката има и кръвопречистваща сила и е идеално средство за детоксикация на организма. В комбинация с други билки, белият равнец се използва при подуване, метеоризъм и други стомашно-чревни оплаквания. Евентуални странични ефекти. Употребата на бял равнец е безопасна за повечето възрастни. При някои хора обаче може да предизвика сънливост и повишено уриниране, когато се приема перорално. Когато влиза в контакт с кожата, е възможно да предизвика известно дразнене и като цяло алергична реакция при някои, които са чувствителни към това семейство растения. Билкова тинктура от бял равнец. Въпреки широката употреба на белия равнец, както вътрешно, така и локално, най-добре е да се използва екстракт с високо качество, точно дозиран. Под формата на екстракт, билката има свойството да повлиява ефективно при влошена циркулация на кръвта, да повишава имунитета и да предпазва от сезонни грипни заболявания. Тя е и със силно тонизиращо действие. Изключителните лечебни свойства на билката ни накараха да създадем продукт, чийто ефект е безспорен. Билкова тинктура хормонален баланс благоприятства за правилното функциониране на женската полова система при настинка и за ускоряване на заздравителния процес при рани. Много специалисти по природна медицина са на мнение, че белият равнец е най-подходящата билка за подобряване на циркулацията в матката, менструалния цикъл и намаляване на маточните спазми. Причината за тези полезни свойства са голямото количество на етерични масла, танини, органични киселини, смоли, витамини и Б-каротин, което съдържа. Баланс има навсякъде в природата. Именно крехкото равновесие е ключът към съществуването на каквото и да е било. За да функционираме правилно, този баланс ни е необходим дори и в нашия организъм. Ценните качества на билкова тинктура, хормонален баланс, ни дават възможността на нас жените да имаме едно пълноценно ежедневие, елиминирайки всякакви здравословни проблеми и заплахи, които ни застрашават. Аз бях Ирена Христова, а вие бяхте с YouTube канала на Билкови тинктури БГ. След като се абонирате за канала ни, ще ни бъде интересно да споделите с нас долу в коментарите дали имате любима билка и коя е тя.